кажа следното. На много години, вече над 25, се опитват да ни унищожат. Вече ги няма около 1 милион наши сънародници. 2 милиона са навънка. Това е наистина съзнателен геноцид, воден срещу Божия народ, наречен българи. И ние днес може не само да разберем това, днес разбираме, че се води по всички приоритети срещу българите. Но както винаги, българина възкръсва от пепелта. Той ще даде силата и на Русия, тъй като българина носи Божията любов, сърцето и мира на Бога заедно с себе си. С любовта и мира ние ще подкрепим нашите брати руснаци, защото те заслужават. Те разбраха, че сега е момента да отстоят своята суверенитет. Те разбраха, че сега е момента да бъде защитено човечеството. И това те го разбират заедно със своя президент. Господин Путин разбира това и той явно е човек посветен. Разбира защо е необходимо това. И затова ние от гражданската инициатива за суверенитет на България и държавите по света подкрепяме изцяло Русия в този момент. Защото това е силата, която може да спре тези варвари, тези сатани, които искат да подчинят цялото човечество, да го вкарат в робия, да го направят роби и роботи, да унищожат 7-8 от човечеството. Представете ли си какви сатани са това? Техните планове са чрез така наречените химически трасета, чрез отравяне на водите, отравяне на въздуха, отравяне на живота на хората, да бъде унищожено 7-8 от човечеството. Но ние българите го знаем това. Вече и всички народи по света започват да го разбират. Защото доскоро те ограбваха света само със Световната банка и Международния валутен фонд. Но днес минаха на директно унищожаване на човечеството. Тези самолети, които наблюдавате всеки ден, над 1000, които минават над България, над Балканския полуостров, над Европа, сеят смърт. Те сеят съответните отрови, съответните тежки метали, които вътре в тях има и съответно генно модифицирани вируси. Затова и толкова хора са пълни. От нас нататък, когато нашето суверенно право се възстанови, ние с нашите ракети няма да позволим нито един самолет да мине на България. Това ви го обещавам аз като българин. Нито един самолет няма да мине да трови нашата земя. Нито един генно модифициран продукт няма да може да бъде засет на българска земя. Нито един шистов газ и проучвания няма да позволим. Защото те посегнаха на сърцето на България, на майката земя, там където се ражда житото. Защото е казано, три неща дава Бог на българите и на тези, които идват на майката земя. Това е ливеца, т.е. пшеницата, това е кравата и това е чарата. Това е записано в Ведите, най-старата знание духовно на земята. И ние българите сме част от това знание, защото сме го носили и го пренасяме от векове за векове. И скоро ще покажем какво е това знание, защото те посягат именно на тези, които носят това знание. И затова, братята руси, днес ние ги подкрепяме, защото знаем, че те отстояват мира на земята. Знаем, че те отстояват духовната и свободна воля на всеки човек на земята, на суверенитета на всеки народ
и на всяка държава. Така че, братя Руснаци, ние сме с вас до края, до победата! Зелено електрично розово.